Гледате Пряка демокрация. Годините не са в никакъв случай с този телефон тук, скъпи мои приятели. Ми напомняте за всяка неделя. Постоянно ми звънеше един такъв телефон на бюрото. Откъде го извадихте, за да ми вкарате такива мисли в главата? Годините не са в никакъв случай пример за гениалност у нас в България. Казвам здравейте и добре дошли на Йордан Къмжелов. Имате среща с млади хора. Благодаря ви, че отделихте време за това интервю. Драго ми е да се видим с тебе след срещата ни в Пряка демокрация. Много благодаря за поканата, много се радвам. Успяваме ли днес да погледнем през очите на възрожденците към това, както ти си го нарекал, модерно възраждане в лекцията си? Може да изглежда на пръв поглед много далечно и непостижимо, но аз мисля, че критичната маса е достигната. Наблюденията, които имам в цялата страна и които предполагам ще се потвърдят и днес в София, е, че народа е в изключително очакване и жадуване на една промяна и тя трябва да стане спешно. Тази промяна почти винаги в обществата е минавала през бурни процеси. Ако оприличим процесите, които се случват на един оркестър, то какво е необходимото? Обща мисъл, обща цел, гледане в една посока и подчиняване на една цел, на един идеал, който реално може да ни изведе към качествено нов резултат. Защото целта е само една. Но всички знаят коя е тази една цел. Но всъщност мисля, че голямото противоречие в визията за нейното осъществяване. В крайна сметка ние продължаваме да живеем с мита и с илюзията, че може да стане промяна или революция отвън, а тя е само отвътре. Всичко, което, всяка една промяна, която не е отвътре, е една фалшификация. Но фалшификацията е по-лесна от оригинала. Тази промяна отвътре, която изглежда толкова трудна, всъщност е най-естественото нещо. Няма човек, който да не жадува за това нещо. Няма човек, който подсъзнателно да не знае на къде иска да отиде. Няма човек подсъзнателно, който да не знае, че новата промяна отвънка ще бъде за 2 дни, за 2 часа, за 2 месеца или за 2 години. Трайните промени са във вътрешния пласт на човека. Но всички тези атоми и молекули, които са около нас, не са ли хаотично движещи се? Вселената е абсолютно организирано цяло. И там, където виждаме наченки на хаос или пълен хаос, това е също организирана система. Мога ли да смятам, че от последния ни разговор до днес имаш една по-събрана, не толкова илюзорна представа за това, което би искал да се случи? Това е една колективна представа на много хора, които жадуват за това нещо. Този кръг от съвремени будители, в който смятам, че един от лидерите, поне за мен лично, е Теодос Теодосиев. Един човек, който показва, че без някакви значителни външни условия може да има огромни вътрешни резултати, но постигнати чрез едно вътрешно усилие. Ако позволите да го цитирам, това е една мисъл, която не ме напуска, откак я чух. Той казва, че свърхпостиженията, хиперпостиженията са израз на висок духовен градус. И там, където има този висок духовен градус, който е винаги отвътре, там е условие за хиперпостижения. Той е пример за това нещо, че тая формула работи. Аз мисля, че посоката и целите и средствата са несъмнено и ясно дефинирани. Всички днес се опитваме да бъдем като че ли малко повече патриоти, малко повече отдадени на онези светли мисли, но аз оставам с впечатление, че тъмнената продължава да е всеобхватна. Така е, но няма нужда от патриотизъм, защото всяка една националност, всяка една религия, всяка една държава, това са просто пелени, в които да бъде отгледан човек или едно общество. Ние трябва да излезем от тия пелени. Когато излезем от тях, ще видим, че нито религията, нито държавата, нито политиката или каквото да е било друго конкретно, човешко, ще може да ни даде онова израстване, което имаме нужда. Това са едни прекрасни, красиви пелени, които човечеството трябва рано или късно да напусне.
Но не ни ли дадоха една счупена проходилка, ако трябва да използвам твоята терминология? Ами ние сами сме я приели, може би. Аз мисля, че трябва на първо място да бъдем много критични към себе си, много взискателни към себе си и да насочим мисълта си към там, където наистина има доказани идеали. И наистина, когато казвам тези имена, те не са от една конкретна нация или от една конкретна държава. Дали вземем един Левски или един Питагор или един Леонардо. Това са личности, които са показвали кои проходилки функционират. Избор е наш. Ние правим този запис в едно много странно място. Детска градина Бялото кокиче. И ми идва една почти детска закачка, че винаги играчката може да стане и плачка. Не сме ли толкова бързащи в тази промяна и няма ли от това бързане, от това желание да се спънем и да си чупим главата? Ми няма нищо лошо човек да поплаче от време на време, защото всеки, който си научил да ходи, си научил чрез падане. Мисля, че в падането също има нещо трогателно, нещо симпатично. Мисля, че бързо и бавно са много относителни неща, защото за еволюирането на един вид няколко хиляди години са нищожно малко време. Ние искаме промяна от днес за утре, а това е смешно и наивно. Още повече, че това е невъзможно и неестествено. Ние се оплакваме от лошите условия, което също е много неестествено и говори за едно непознаване на естествените закони, ако отидем на брега на едно море или на един океан и наблюдаваме само 24 часа приливите и отливите, виждаме как работи космоса, как работи природа, гледаме една луна, фазите на луната. Така, това го виждаме в човека, в всяко едно общество. Ние имаме нужда от тези приливи и отливи. Този отлив е там. Да, питахте дали е черно, дали е страшно. Да, той е там, той е почти към края си. Няма значение дали ние искаме или не искаме. Няма значение дали натискаме за една промяна или не. Прилива е абсолютно задължително закономерно явление, което няма как да не дойде. Ние сме в навечерието на един прилив, но това навечерие може да е сериозен участък от време. Мисля, че на първо място трябва да се научим на търпение и на доверие, че промените в човешката култура и цивилизация всъщност подлежат на природни закони. Гениалността на българина е да успява в трудни ситуации. И ако днес размишляваме над това, как би успял той? За всяко едно свръхпостижение се изисква един задължителен минимум от трудности. Този задължителен минимум в България го имаме в изобилие. Трудностите ги имаме. Аз мисля, че в никакъв случай не трябва да се разделяме и да мечтаем да нямаме трудности. Защото, може би, това пак е една от причините, пак да спомена тази легендарна школа в Казанлък, защо една такава школа има повече златни медали от Франция и Германия взети заедно? Нали те живеят по-добре? Нали имат по-добри условия? Нали имат по-малко трудности? Нали имат по-голяма подкрепа от държавата? Нали имат повече педагози? Нали имат масажисти, психолози и така нататък? Защо те имат по-малки постижения от нас? Трудностите са благословения. България винаги е живяла в трудности, винаги е дала хиперплодове. Аз мисля, че за тия плодове плащаме цената достойна за тези плодове. Мисля, че в никакъв случай не трябва да се подхлъзваме, да предпочитаме удобството пред тези пократителни резултати, които дава нашата нация. Не е ли това обаче едно залъгване толкова дълго време? Толкова години ние очакваме този прилив и той все се забавя. Ние наистина го очакваме и той наистина се забавя, наистина изглежда много дълъг, но това е за нашите човешки представи мерен на време. Тази философия като че ли би изгубила смисъл в малките населени места, където живота е труден? Живота наистина е труден. И не само там. Живота наистина е труден. Имало ли е време, в което всички населени места да са били еднакво щастливи, еднакво проспериращи? Нямало е това време. Нямало го е това време, може би не е естествено да го очакваме. Но аз мисля,
че пътя е в едно дълбинно превъзпитание на човека. Едно дълбинно превъзпитание на човека. Ако... Но как дълбинно можеш да превъзпиташ двама, които показват среден пръст на Левски? Как? Да, такива хора имало и преди 140 години, и още по времето на Левски също имало такива хора, които не само на паметника, може би на самия Левски. Към самия Левски са имали такова отношение. Няма нужда да се занимаваме с тях. Те са необходимото зло. Както един автомобил се движи, колко по-бързо се движи напред, толкова повече вредни емисии има. Колкото е по-голяма скоростта на едно тяло, толкова по-голямо съпротивление има във въздуха. Може би тези неща са неизбежни. И може би е абсолютно противоестествено да искаме без отпадна канализация да съществува едно общество. Защото това е същото и в психологически план, и в човешки, и в социален. Може би също е противоестествено, защото когато виждаме в природата, там също има отпадни продукти. Това може да звучи сега много брутално. Но имаме нужда от всички тези елементи. Канжалов, ако позволиш да се обърна така фамилиарно към теб, какво пропускаме днес? Ние пропускаме всяка секунда нещо. Това какво пропускаме и какво приемаме в себе си е изцяло въпрос на будност. Да, ние всички имаме глобален проблем с будността. Но това е една почти свръхчовешка задача, да може във всяка една секунда да бъдем адекватни. Човека като цяло е много далеко от адекватността. А преди, където ме попитахте за как може да има такива и такива хора, в интерес на истината, точно трябва да бъдем реалисти. Имали сме един Паисий Хилендарски, един Петър Берон, един Левски, имали сме Раковски. Колко са? Брат са на пръсти. Как тези хора станаха мотор на едни колосални неща? Ако изберем хората на европейския ренесанс, сами те са брат на пръсти. Може би няма богоизбрани народи, а има богоизбрани личности. На всяка една нация се подаряват едни мотори, които трябва да работят. Те трябва да си свършат работата. Както в едно училище педагозите може да се броят на пръсти, а децата могат да бъдат много. Трябва да се научим от какво се вдъхновяваме. И трябва да знаем, трябва да се научим да различаваме. Аз мисля, че сегашният човек, относно будността, е изгубил способността си да различава. В най-елементарни прояви, същественото и несъщественото, не говоря за добро и зло, за такива неща не се занимаваме, но същественото и несъщественото, приоритетите, които могат да го изведат и нещата, които не могат да го изведат никога. А това различаване, мисля, че е доста пропорционално на възпитанието. Не е ли това обаче онази философия, която е редно да бъде изповядвана много правилно, много стриктно. Иначе залитане от нея би могло да бъде пълна катастрофа и вглеждане в идоли и на празни кумири. То не е опасност, е факт. То е факт в момента. То е факт. Точно тази посока трябва да избягаме колкото се може по-бързо и колкото се може по-качествено. Аз мисля, че трябва да гледаме на хората като наши... Ние изобщо не се ползваме от историята. Ние нямаме никакви качествени изводи от историята. Не сме си взели никакви уроци. На всички грешки и на всички светлини в миналото трябва да гледаме като наши учители. Като на хора, които са ни показали, тук има дупка, в тази дупка ние паднахме, вие не дайте да падате. Тук с тази светлина, с това знание ви изнесохме. Ползвайте го. Абсолютно нулева в общи линии адекватна представа и анализ за това какво може да ни даде миналото. Аз мисля, че ако го направим това нещо както трябва, няма никаква опасност от това нещо. Защото какво бях тук? Левски, Моцарт, Ботев, Айнштайн, Коперник дойдоха, научиха ни на нещо, заминаха си. Отговорността обаче ние да приложим.
ние да разберем е изцяло наша. Никой няма да ни научи на готово, никой няма да ни даде, никой няма да ни подари знание, никой няма да ни подари свобода на готово. Ние мечтаем някой да ни я подари. Ние искаме експорт. Това е една абсолютна... Това е на ниво детска градина. Ние си стоим вкъщи и искаме някой да ни подари нов живот. Хубав живот, лесен живот, удобен живот. Първо, аз не познавам сериозен човек, който да мечтае за такъв живот. Ако видим какъв е бил живота на Шуберт, например, или на Моцарт, които са живели в безпрецедентна мизерия, или ако видим точно как е живял Менделеев или Ван Гог, или Вагнер, младия Вагнер, който буквално гладува, за да си купи хартия, на която да пише. Но това са хората, които останаха в историята. Какви удобства? Няма такива явления в историята. Парадигмата ни и критериите ни за същественост са абсолютно погрешни и нищожни. И няма никакво основание да бъде така, защото примерите са безброй. И няма нито едно доказателство на тезата, която противоречи на това изказване. Когато се срещаш с тези млади хора днес, кое срещаш по-често в очите им? Този стремеж, за който говориш? Или очите, които търсят успеха и признанието? Конкретно за тази среща сега в аулата на Софийския университет бих искал да благодаря на Фондация Ренесанс и на университета, че ме поканиха. Това не е лекция, това е една среща. Аз търся диалог с нашите сънародници и с всеки един човек. Аз не отивам да кажа нещо, аз отивам да науча нещо от тях. Защото едно плюс едно е повече от две. Когато сме заедно, стигаме до повече неща. В този диалог се вижда всъщност колко сме единни. Във всички разговори, които сме имали до сега, нямало нито един, който да стоял на страни и да казва, не, аз виждам живота по друг начин. Абсолютно дълбинно и истински в човека желанията и стремежите са едни и същи. Наистина е така. Но хората имат страх да ги артикулират. Ти с какво си обясняваш това? За една промяна, за едно истинско обединение между хората, между човеците, трябва първо доверие, а това доверие е невъзможно, ако има там страх. Страх е една защитна реакция. Защото ние сме забравили, че другия част от нас, ние сме част от другия. Научили сме се, или може би се ни научили, да не вярваме, че десния и левия крак са част от едно цяло. От едно тяло. Може би сме забравили, че ние всички сме молекули и атоми в едно голямо тяло, наречено човечество. Където една молекула или една клетка, където една клетка започне да се бори с друга клетка, това е раков принцип. И ако ние се борим с нашите съседи и се борим помежду си вътре в народа и с другите народи, това е рак. Поради много проста причина, че нещо ни е накарало да си въобразим, че ние не сме едно. Толкова са семпли нещата. Сърдечно ти благодаря за това, което сподели с нас.